Той не те е разбрал сега. Айде се за мен. Сега трябва да проверяваме контейнерите. Отваряйте ги. И вътре също има контейнери. Където, на които пише Murky Water, тя ги проверявате. А, ти с много пердашът, бе. А, не бе, на Very Hard сме. Че какво смислиш? Ще проверим вътре, мисля, че са вътре. Намери го сега, търсете такива кролбарове. И за да има три трябва да намерим общо. За да трезора да го претоварим. Кролбаровете ги търсете вътре, долу. По земята. Къде сте вътре, дето стоя вънка, елате къде съм аз. Гошо, не де отива там, много си далеч. Къде си там? Ей ги къде там от бага. После ще ходим там. Търсете кролбарове по земята. Ей, тук има един. Ей, там не е ли кролбар? Да бе, те ще се опорят. Яба как, почват. Аз намерих един. Още два трябва. Не ви препоръчам да сте вънка. Гоша, значи добре си сел този лифт. Елате вътре. Де ти стоя вънка? Ама опитвам се да се взема машин гъна и... Да пробирам. Ти взей вътре. Ух. Дозей си. След 3 секунда ще имаме два кролбара. Взимаме ги, отваряме и сейфа. Те но... Те е баята и се точиха, ма я. Ам, поне си ги пребрах. Давай ще се почетите на... Това е пачни. О, булдозе. Някой да дойде да вземи другия кролбар. Гошо, викай за тези работи, защото аз тук ги удържам. Едва. Добре. Охо. Няма кролбар тук. Да. Трябва да намерим още един. Търсете по земята някъде. Може и вънка да има, може и вътре. Чая приближа тази ключа. Намерих два пакета, ще да видим две ръкори с отгоре. Те ще да пусна на дрелката. Не
дам. Бас, намерих друг колба. Аре. Гошо. Гошо, ако имаш амуниции, лас уже и тука. Чакай, имаш амуниции, всички ти ли ги скъби, бе? Да, знаеш колко съм убил? Има едно 150 човека. Ми, той не е сам да трепиш. Ама аз пазя да влязат главния вход с 3. Пък ви си вършите работата, виж. И тук щяха да са наналазали, аз ако ми попадат. Е, полудозер човек, трети. Един даже влезе. Мале, почнаха да влизат и други места. Готово, че. Отворене, взимайте ядрените глави и ги поставяйте в тези колички отпреде. Когато ги носите сте много бавни, да знаете. Затова ги вкарвате. Вкарвайте отпреде така. Гошо, вкарай ги в тези колички отпреде. Хвърляй ги отпреде. Те са трупат. Тук ми взе колбата, бе. О, чакай. Е, тя е сложена вече. Дейво. Сега, един ще трябва да кара и да кара след мене. Не там, на другата куличка. Добре, сега ще карам. Другия след мене. Третия може да се качи отзад. Мамка му, проблем имаме. Пеню, я докарай количка. Заради тъпата дрога сега не мога да вкараме и тази турба. Не мога да карам с турба, човек. Трябва ни още една количка. Какво трябва направи? Е тази турба, която е трябва да я вкараш отпреде. Е така на такава количка. Трябва да намерим такава количка. Чай ще потърся отвън какво трябва. Ще я носи, бе. Не можеш да я носиш, много си баен, брат. Ето отвън има количка, аз ще докарам. Чакай. Идвам. Навън какво става? Ужас. Не дей за навън. Бати на Very Hard Point. Феню и ти ще караш, значи. И ще вървате след мен, аз пътя го знам. Стига да не е друг. Чакай да ги сменя. Чакай да ги сменя. Добре. И стига да не ще измени. Феню, качай се в количката. Да, извън, къде? Качвай са. Не, качвай да караш. Ета. Аре. На къде си? След мене. Хайде. Карате без да спирате. Никво спиране, само каране. Зад мен ли сте? Къде сте? А за тебе съм, бе. Спойно. Ооо, удари ма снайпер. Давай, карайте на зигзаг, карайте малко. За това е мисията, е сега отиваме до влака и край. Стига нещо да не наспре по пътя.
И ще видиш как имам около 400 на бит човек. Смята. Що ма мина? Как така ма мина? Не знам аз съм по... Как ма мина бе, брат? Има по-малко тако с турби, бе. Как бе, аз имам една турба, ти имаш повече, бе. Къде е направо? Ако слиш мах, чакай. Чакай, чакай. Е, че аз го виждам. Тук има много габа, да знаеш. Карай направо. Има едно хале, карай сам направо. Карай на един зигзаг, да. Видях хале. Минавай там. Може да пречат пътя. Карай на зигзаг, брат. Карам... Гошо, зад мен ли си? И аз. Пирно, какво стана? Чакай. Тук го знам пътя, трябва, той е много, много тесен. Ако искаш, ще чакаш за мен отпреди. И караш сам направо, брат. Ти знаеш, там мисля как съм минал сам, няма питание. Продължавам. Не, качи се. Що бе? Отстрани можеш да влезеш, Чай да слязам. Отстрани можеш да влезеш. От левия край го заобиколи, от левия край. Ей, мама му стара. От ляво го. Пейно, влезе вътре, Не знам. Аре. След мене. Аре, да. Сега тук е много тесно. Но ще минем. И малко останало ще. Малко и с дясното копче на мишката минеш камерата. Давай. Още малко. Там се заобикаля един влак и сме готови. И после сваляме турбите и караме ги на влака и той то май беше. Пеню, как стреляш, бе? Никак. Как бе стреляш някак си? Не стрелям, бе, човек. Кой стреля така ужасно? Май стреляш и си качил някаква... Човек, как нас мъкнаха такава, човек? Чакай, ще ме бомбам. О, има... Ти има такова ропорка, бе. А? Чакай. Гош, не мога да мине. Абе, ще се върнем за него, да. Гош, ще се върнем за тебе, Иса. Чупиха ми... Чупиха ми таковата, брат. Чупиха ми количката. Ще нося пеша. Мой там. Ами, подявам те, лошо. Има количка, аз ще дойда с друга. Просто остани жив. На Very Hard е доста по-ковки, човек. Пеню, връщай се за гош. Айде. Е, лошо. С какво? С количката? Да. Къде съм? Абе, какво стана, бе, човек? Оле! Качих се на количката, отзади. Помогна му да. Поизбите ги малко и сега ще се върнем. Аз ще се върнам с количка до Гоша. Да ги натоварим. На Very Hard правят много демидж. Гош, идвам. Ма стой, достой да натоварям тука. А, Пеню, е, една турба остана от заре. А, прибери я. Къде от заре? Ами виж, обелай се. А, да, видях. Да, видях. Гошо, смъквай турбите, аз ще обърна количката. Давай, смъквай турбите и ги вкарай на там. Единия мой да се качи отзад на количката. Давай, той ще се качи. О, той тук е коката. Гошо, качвай се отзад на количката.
не можеш да вкараш. Качвай се от задния на кучка. Качи ли се? Да. Ай. И той това е мислят. Бото отпана, бате. Той ще се оправи споко. Ей, мама му. Пеню, идваме, бъди готов да товариш кукай и ядрени бойни глави. Падна ли бе? Чакай, ще ще вдигна, чакай. Иди, да. Прикрий се просто. Готово. Идвам, Пеню. Качвай се там. Брум-брум. Е, браво е момчета, е това беше мисъл. Подай ми я. Има и кокаин, брат. Бърз качвай. Ага, ще се връщаме, никой връщане, хайде да се махаме. Махам се. Бати мисията, аз се записах тази мисия между другото. Шшш, тук е много доволно пари. И за експириенс да не говорим. Виж колко съм убил. Колко съм убил? Много е. Бе, бая си е. Да не говорим за експириенса. А я виж 127 човека, само... Три лева. Да.